Мирослава са от Казанлък. Срещаме се навън. Нямат собствен дом. Временно живеят в апартамента на приятеля на по-голямата от двете, Деси. Баща им си отива млад, едва на 30. Мирослава дори не го помни. Преди около 2 години майка им също ги напуска. Откриват и рак. Краят настъпва след абитуриентския бал на Деси. Пред очите им. Май месец, точно 4 дена след бала ми. На 28 май почина. В адски мъки. Всеки Божи ден отивам на работа, проверяваме дали е жива. Връщам се от работа, проверяваме дали е жива. Прибрах се, отидах при нея, проверих дали диша и тя не дишаше. Нямаше никаква реакция. От този ден нататък животът на двете сестри става още по-труден. Остават напълно сами. Мирослава получава персонална пенсия за баща си – 90 лева и 77 стотинки и 35 лева детски надбавки. А Деси тръгва по различни институции да търси помощ. В НОИ и обясняват, че трябва да събере трудовия стаж на майка си, за да се прецени дали малката й сестра има право на пенсия и от нея. И тогава жената ми зададе въпроса: добре, вие като видяхте на къде отиват нещата, не се ли сетихте да я попитате тая жена къде е работила? На кой ще му мине през акъла да почва да мисли за финансови облаги и да пита: добре бе, мамо, ти къде работиш, защото ще умреш и утре на мен ще ми трябва пенсия? В писмо до BTV от нея отговориха, че Мирослава може да получи наследствена пенсия в размер на 108 лева, но пък ще й отнемат другата, която получава за баща си, тъй като закона не позволява един човек да получава 2 пенсии едновременно. Пак според закона, двете сестри нямат право и на месечни социални помощи. Доходите им се оказват по-високи от необходимото. Деси работи за заплата от 350 лева, а Мирослава разполага с 125 лева. Единственото, което отговаря, е да бъде подпомагана с целева помощ за отопление. Към настоящия момент тя не е заявила това желание, не е подала молба в дирекцията. За сравнение, в справка на дирекция за социално подпомагане в Казанлък открихме следния пример. Семейство с 10 деца, майката е на 32, бащата на 35, безработен. Под формата на социални помощи държавата им превежда всеки месец близо 700 лева. Миналата учебна година я изкара цялата без учебници. Дойде учебната година, много ми беше трудно. Нито успях да й купя дрехи, както трябва. Купих и ни дънки, и ни маратонки, чанта, и чантата и обувките издадаха багажа още първия месец. Представям си, че ще стане от някакво чудо нещо да стане по-добре. Да не е такъв хаос, какъвто е в момента. Кажеш ли, че това чудо ще го направи държавата? Не. Изобщо. Няма да ни обърнат внимание. За тази сутрин Мария Ванкова, BTV.